I vow to all of you who have come to know how to save humanity. Покланям се на всички вас, които сте дошли да разберете как да се спаси човечеството. It is not our problem only of Bulgaria, but of the whole world. Това е проблем не само на България, но на целия свят. Everywhere, all over the world, there is awareness about ecological problems. По цял свят хората се тревожат за екологическите проблеми. But means that are adopted are not sufficient enough to stop our deterioration. Но средствата, които са възприети, не са задоволителни, за да може да се спре отклонението. Now I am here to tell you about some truths which, if we achieve, we can solve our ecological problem in a much better way. Тук съм, за да ви кажа някои истини, които ако ги приемете, може да решиме екологическите си въпроси по много по-лесен начин. Outwardly, we understand that we have to reduce the machinery. Външен аспект, разбираме, че трябва да намалим употребата на машини. The industrialization, the way it has gone out of proportion, has created lots of problems. Индустриализацията, която е прекрачила разумните граници, създава доста проблеми. If we go back about, say, 50 years, in India we were having our struggle for independence. Ако се върнем, например, 50 години назад, в Индия водихме борба за независимост. Then Mahatma Gandhi suggested, why not we use handmade things? И тогава Махатма Ганди каза, защо да не употребяваме ръчно произведени неща? Handmade clothes, hand-woven clothes, handmade things from the villages. Ръчно изтъкани материи и ръчно направени неща от селата. And it worked because we could stop the machinery of Manchester who were selling us all these cloths from England. То беше ефективно, тъй като успяхме да спреме вноса от Индия. In the West there is a big urge to use handmade things. It's more expensive. На Запад напоследък се наблюдава тенденция да се употребяват ръчни произведения, които са много по-скъпи. I was surprised that Bulgaria is so much full of artists. There are so many artists. Very creative. С удивление отбелязах, че в България има толкова много занаятчи и художници. They don't only make, say, the pictures and the paintings, but also they are very good at making things which are functional with hand. Те не само рисуват, но и с ръцете си правят предмети, които са доста функционални. Now to outwit the growth of industry, we have to take to something, a simple life by which we do not use too many things. За да пресечем пътя на индустриализацията, трябва да преминем към много прост живот. In India, say for example, every family will have one plate either of brass or of silver, depending on the status, for each person. That's all. Например, в Индия е достатъчна само една чиния от месенки или от сребро за всеки член на семейството. But these days the plastics are created which are disposable. Но се създават пластмасови изделия, които лесно се изхвърлят. In America, even in the drawing room, they have a waste paper basket, a big one like this, for disposal things. They are always disposable. Дори в гостната в Америка имат голямо кошче за буклук, в което хвърлят всички от тези отпадъци. It's a labor saving. Мисля, че това е за да се спестят усилията. Yeah, because such a lot of waste has been created in America that they don't know what to do with it. Толкова много отпадъци има в Америка, че просто не знаят какво да правят с тях. If you fly to New York, you'll be surprised to see that the whole sea is filled up with all kind of rubbish.
Ако летите до Ню Йорк, с изненада ще забележите, че морето е пълно с всякакви боклуци. Is spread miles together. И това се простира мили навътре. With all that kind of water, the fish can't survive. И с подобна вода рибите едва ли биха намерили убежище за And there are преживяване. so many industries that their waste has to go into the Hudson River. И толкова много промишленост има, чието отпадъци се изхвърлят в река Хъдсън. There is a way of understanding that we have unnecessarily expanded our acquisition temperament. Има начин да разбереме, че сме прекрачили границите на разумното употребяване на нещата. They say it is for our individuality. We have different type of plates. The plastic plate, one has another kind of plastic. А казват, че индивидуалността се проявява и в това, че един има пластмасови чиния, пък друг различни. But plastic is not good for health. Но пластмасата е вредна за здравето. And the beauty of it is that it can penetrate into anything. It can penetrate into clothes, it can penetrate into anything. Тя може да проникне във всичко, дори в дрехите. Now this is a difficult thing. It will take too much time to change the people of their awareness to understand. Това е трудно и доста време ще трябва, за да осъзнаят хората необходимостта да не използват пластмаса. As you know, there are all kinds of pollutions that are troubling us. Знаете, че има най-различни замърсители, които ни вредят. They are using lots of cars and all such vehicles which create pollution. Твърде много коли и други подобни моторизирани превозни средства. But if you say that you should use bullock carts or you should use horses or donkeys, nobody will like that idea. Но ако кажете на хората да използват каруци или пък коне, никой няма да се възхити от подобна идея. Because this modern world has become very speedy. Съвременният свят е станал твърде динамичен. And because of this speed, people just want to do things much faster than that is required. Поради това хората искат да правят нещата много по-бързо, отколкото се иска от тях. There's a big slavery of the watches. Например, хората са робове на часовниците. This is what the modern life is. Това е същността на съвременния живот. All these things cannot be reversed very easily. I understand. Добре разбирам, че нещата не могат да се променят много лесно. And these factors which create pollution cannot be controlled very easily by just protesting or by shouting or doing all kinds of things. Факторите, които водят до замърсяване, не могат да се контролират много лесно само чрез протести, демонстрации и дискусии. Now they said that there was a bomb explosion in Paris railway station because it is suspected that the people are against Iraq who planned a sort of atomic experiment in the South Pacific. Например, бомбеният атентат на една от гарите в Париж, хората смятат, че е свързан с плановете на Ширак за подновяване на ядрената активност в южната част на Тихия океан. This kind of violence is also not going to deter people from doing wrong things. Подобно нещо едва ли ще отвлече хората от лоши постъпки. Because of all these happenings and very aggressive people at the helm of affairs, what we find is that human beings themselves have become very chaotic. Поради това, че и начало на управлението са доста агресивни хора, човешките същества са станали много хаотични. They are very much confused. Много са объркани. So to keep up the speed also, we have these computers and all those things. But what it is doing to us, we do not know. За да обоздаем скоростта, трябва да разберем какво ни причинява тя. It is a money orientation of man, which is working out
his whole lifestyle. Ориентацията на човека към пари изработва целия му начин на живот. And nobody is worried about the future, what's going to happen. Никой не се безпокои за бъдещето и за това какво ще стане. They lack complete wisdom and balance. Напълно им липсва мъдрост и уравновесеност. Once they start doing something, they must go to the extremes. Веднъж започне да правят нещо, те отиват до крайности. There is no moderation in anything. Няма умереност в нищо. It's a kind of a desperation they take. Това е вид отчаяние, до което са достигнали. So, we have to now think what should we do. И така трябва да помислиме сега какво трябва да направим. In the evolutionary process, as you know, people developed immunity to different obstacles. Знаете, че в процеса на еволюция хората развиват имунитет към различни пречки. Animals developed new type of limbs and things according to the atmosphere they have to face. Развиват се нови видове крайници и други изрази биологични съобразно фазата на развитие. Is there a possibility that we human beings in these modern times can develop immunity to this attack of ecological problems? А вместо това би трябвало да се създаде имунитет от човешката личност срещу подобни екологични проблеми. If we could do that, then there is a question of great survival of the progeny. Ако хората могат да направят това, то тогава вече може да се разгледа въпроса за просъществуването на човешкия род. The first is all kinds of new diseases that have come up. Първото нещо, което трябва да се преодолее, са всички видове нови болести. The latest one, what we call as the peace disease. You see, it's a disease when the whole conscious mind becomes paralyzed. Последната от тях е болестта на юпитата, тогава когато мозъка се парализира в разумните си функции. When people go to the extreme of too much thinking and planning, they develop this disease. Хората развиват тази болест, когато достигат до крайност в планирането и мисленето. Now this is happening very much more in America and also in England. Това става в много по-голяма степен в Америка и в Англия. Very successful people become what you can say paralyzed as far as their body is concerned. Много преуспели хора на практика стигат до парализиране на тялото. Their brain is working all right. Мозъкът им работи, but consciously they cannot do anything. Но съзнателно не са в състояние да направят нищо. Unconsciously they may do some things. Несъзнателно правят някои неща. But consciously they cannot even pick up a glass like this. Но съзнателно не могат дори да вземат чаша. They become really like reptiles, and you have to carry them like a big fish on your body. Трябва да ги носите като голяма риба на тялото си, на гърба си, тъй като стават безпомощни. But when they talk like great scientists, great professionals. Но като говорят като големи учени, големи експерти. This is, I think, is the last word now, as far as the checking of the nature is concerned about overactivity. Това е едно от последните предупреждения на природата относно свръхдействието. Also, ecology this also adds a problem to that. Екологията също е проблем и за тях. Because their breathing is very difficult, and so in this polluted atmosphere they cannot breathe properly. Тъй като дишането им е затруднено и отново замърсената атмосфера. So we should probe into the matter to see, is there a way out? Трябва да навлезем в дълбочина в проблема, за да проверим дали има начин да се измъкнем. If the science doesn't help, we should go beyond the science. Ако науката не помага, трябва да преминем отвъд науката. The trouble with the science is that is amoral. It is amoral. There is no morality here.
За съжаление, проблемът на науката е, че в нея няма нравственост. And once it goes into the hands of people who are aggressive, it becomes very destructive. И щом попадне в ръцете на хора, които са агресивни, тя става унищожителна. So today I am here to tell you about the solution. Днес съм тук да ви кажа как да се намери решение. It is meta-science, you can call it. Може да се нарече метанаука. You should not accept me blindfolded. You have had enough of problem of blind faith. Не е нужно да ме приемете безрезервно. Достатъчно проблеми сте си създали с безрезервно приемане на нещата. But whatever I am telling you, you should accept it as a hypothesis, like scientists are. Като учени трябва да приемете всичко, което ви казвам, като хипотеза. And please keep your mind open. Моля ви, нека умът ви бъде буден. Now, if you find what I say can be proved and there is evidence, you should believe because Ако се окаже, че това, което ви казва, може да бъде доказано и има свидетелство за това, би трябвало да вярвате, защото it will solve ecological problem. Реши екологичния проблем. It is benevolent for you, for your family, for your country, for the whole world. И това е благотворно за вас, за вашата страна и за целия свят. I am talking about the last breakthrough of our evolution. Говоря за последната фаза на нашата еволюция. We have reached up to this human awareness. Ние сме стигнали нивото на човешкото съзнание. But still, we are not perfect. Но все още не сме съвършени. We do not have absolute knowledge. И нямаме абсолютното познание. And we have not much immunity either. А също така и ни липсва достатъчно имунитет. So let us find out if there is some other mechanism within us which can work it out. И така, нека разбереме, има ли вътре в нас някакъв механизъм, който може да изработи нещата? Here is to have shown that mechanism that works it out within us, the immunity part. На схемата е показан механизма, по който се изработва имунната част. You all can see it, please? Can they see? Вижда ли се схемата добре? You can't see it from there? In the triangular bone, as you see there, is an energy which is a residual energy which is for this last breath. В триъгълната кост, сакралната кост, която виждате, има остатъчна енергия, която помага да се навлезе в тази последна фаза. This energy was sacred because Greeks knew about it. They called it a sacrum bone. Гърците са го наричали сакрум, защото са знаели, че тази енергия е свещена. Now, this energy exists. We have evidence of that. And you can even see it pulsating at a certain stage of this process of your evolution. Тази енергия съществува и по определен момент от вашата еволюция вие можете дори да видите как тя пулсира. Also, as far as I know that we have 3 types of autonomous nervous system. Освен това ни е известно, че имаме 3 вида автономна нервна система. Left, right, sympathetic and the parasympathetic. Лява и дясна симпатикови и парасимпатикова. And the fourth one is our central nervous system, which we can say is recording whatever happens in our evolution. Четвъртата е централната нервна система, която отбелязва и съхранява всичко, което става в нашата еволюция. So these 3 energies that are there are run by autonomous nervous system, as the doctors call it. Тези 3 енергии се контролират от автономната нервна система, както я наричат лекарите. Now we should ask, who is this auto? Би трябвало да зададем въпроса, кое е това авто? There are so many things science cannot answer. Има толкова много въпроси, на които науката не може да отговори.
For example, these flowers, we don't know how they are created by Mother Earth. Например, тези цветя, не знаем как майката Земя ги е създала. Because it is a living process. Защото това е един жив процес. In the medical science, there are many things they cannot answer. В медицината има много неща, на които не могат да дадат отговор. As a rule, anything that is foreign in the body is thrown out. По правило, всичко чуждо на хора, на тялото, попаднало в него, се изхвърля. But when the fetus, the baby's fetus is formed, it is not thrown out. It's preserved, looked after, nourished, and at the right time, it is thrown out. Когато се формира зародиша на бебчето, той не е изхвърлен, а се подхранва и излиза навън в нужното време. There are other many things like there are two chemicals, acetylcholine and adrenaline. They are chemicals, but they act differently in the body. Например, в тялото има два химични съединения, адреналин и холин. Те са различни, но действат паралелно. You cannot explain why it happens. Не може да се обясни защо това става. That means we must explore much deeper within ourselves. Това ще рече, че трябва да търсиме много по-навътре в себе си. Now, according to me, just take it as a hypothesis, there are 7 centers, energy centers within us. Според мен, просто го приемете като хипотеза, има 7 енергийни центъра вътре в нас. And when this power, which I told you, is in the sacrum bone, rises through these centers, it integrates it and also it nourishes it. И когато тази сила, за която ви казах, се повдига от сакралната кост, тя ги съединява и ги подхранва. Now I'll tell you how cancer is caused. Ще ви кажа каква е причината за рака. We have these centers from the left and right sympathetic nervous system in the parasympathetic nervous system. Like this is the parasympathetic. Центровете на лявата и дясната и на парасимпатиковата нервна система са в такъв вид, като средата е парасимпатиковата. Now, if you are using too much of your right side for your physical and mental activity, ако твърде много използвате дясната страна за вашата физическа или умствена дейност, then the energy from this center is drawn out too much. Тогава енергията от този център се изпуква. And if something happens on the left side, it breaks. И ако нещо отляво стане, то тя се прекъсва. And it loses its connection with the main. По този начин център загубва своята връзка с цялото. And then the malignancy is setting. И тогава започва болестта. There is no control of the brain on it. Няма контрол в мозъка и информация към него. By this awakening, I assure you, we have cured cancer in India. Чрез събуждането на тази сила, уверявам ви, по наш начин сме излекували рак в Индия. Without any medicines, only through your own energy, it has happened. Без лекарства, само посредством използването на вашата енергия това става. There are so many other diseases, especially I will tell you about the one which one gets when he is overactive. Има толкова много още болести, с които сме се занимавали. Ще ви разкажа за още една, която се получава, когато човек е свръхактивен. When he thinks too much. Когато твърде много мисли. Now this attack I am telling you can come from ecological problems. Тази атака, за която ви говоря, може да се получи и от екологични проблеми. Mostly it comes. И общо взето се случва от тях, причинено от тях. Now the one center I'll discuss with you today because they said there will be some doctors here. Are there some doctors sitting here? Днес ще разгледам само един център с вас, защото ми казаха, че има лекари тук. Има ли наистина лекари в залата? Will you raise your hands who are doctors here? Бихте ли вдигнали ръка тези, които са лекари? Little higher, I can't see. All right. So this is for everyone, whether they are doctors or they are planners or they are doing some sort of an enterprises. For all the people what we call as right-sided people.
Информацията за всички хора, не само за лекарите, за икономиците, за плановиците, за всички, които ги наричаме дъскностранни хора. Who think too much, who are spending too much time in building something or doing something, we can say constructive so-called. Които мислят твърде много и които се занимават с така наречено конструиране на нещата. With this overactivity, what happens? We should see. Ще видим какво става при това свръхдействие. Firstly, overactivity of human beings have created ecological problem. Преди всичко, свръхактивността на човешките същества създава екологичните проблеми. If they could little bit settle down, it would be less problem for us. Ако те се поустановят маничко, за нас ще има по-малко проблеми. For example, one man starts a factory, then he earns some money out of it, they must start another factory, then another factory, then another factory. Например, един човек построява една фабрика, пуска в оборот, получава известна доза пари, след това започва нова фабрика и така нататък. Or it could be somebody who is say studying for MA, then he wants to do MPhil, then he wants to do a PhD, and we go on studying like that. И, например, човек, който учи, първо иска да завърши колеж, след това да стане бачелор, бакалавър, след това да стане доктор, кандидат и така нататък. Also the bureaucrats who are planning too much, politicians who are all the time intriguing. Също така бюрократите и политиците, които твърде много планират и твърде много интриганстват. Using their limited brain energy. Те използват тяхната ограничена енергия на мозъка. They all face this right side problem. И всички се изправят пред този десностранен проблем. According to us, the right side channel is this one, which is used for mental and physical work. Според нас, десният канал е този, който се използва за умствена и физическа работа. And there are so many problems with it, like stress and strain and this Ippies disease also. И с него са свързани проблемите като напрежение, стрес, болестта на юпитата, за която стана дума. One of these 7 centers, the second one as you see there, we call it as Swadhisthana. Един от тези 7 центъра, втория, го наричаме Свадистан. Which also looks after the aortic plexus in the medical terminology. Той също така се грижи за сплита в долната част на коремната кухина. But it supplies energy for the grey cells in the brain. Но също така дава енергия на сивите клетки в мозъка. When you think too much, it has to do this job, is to supply energy for the grey cells of the brain. Когато мислите твърде много, той не е в състояние да подаде енергия на мозъка. This one center has to look after the liver, the pancreas, the spleen, the kidneys. Този център трябва да се грижи за черния дроб, за панкреаса, за дълака, за бъбреците. And intestines, especially the lower part of intestines. И червата, особено долната част. Now when you are thinking too much, what happens? First of all, the liver goes out of order. При твърде много мислене, първо черният дроб излиза от строя. The job of the liver is to take out all that is poisonous in the body in the form of heat and give it to in the blood circulation. Функцията на черния дроб е да извлече цялата топлина и отрова от тялото и да я вкара като топлина в кръвообращението. But when it is out of gear, then the heat is transferred upward. Но когато това нещо не е ритмично, топлината започва да се издига нагоре. And there's a minor center there called as the right heart, we call it, is the one which gets affected, which looks after the lungs. И по този начин центъра, който наричаме дясно сърце, е поразен, а той се грижи за белите дробове. And then one gets asthma of a serious type. По този начин се развива тежка астма. Also, this ecological problem add to it. Също така и психологичните проблеми са свързани с това. Because heat is created, and that
sort of coagulates the lungs. Защото създадената топлина съсирва кръвта. The second problem comes when young people play tennis, very heavy physical exercises, also drink a lot and think a lot. Then they get a heart attack with the seat. Heart is collapsed. It's a very massive heart attack which is fatal. Също така, когато хората играят твърде много тенис или правят твърде много физически усилия, тази топлина отново атакува и се получава отляво и се получава сърдечна атака. And very young people die, say from 18 to 25. There are many common cases like that. И смъртта на много хора между 18 и 25 е причинена от това. Also, there's a craze for people to go to the seashore and take to heat. Също така хората са луди да ходят на море и да приемат допълнително топлина. As it is, their liver is out of order, which is giving lot of heat, and then they want to go and sit in the sun, so they get skin cancer. Самият им черен дроб не е наред, а те искат допълнително да приемат топлина и в резултат получават рак на кожата. About 25 years back, nobody knew about this holiday business. Преди 25 години никой не се интересуваше от получаването на тен. They didn't ever go out. They sat in the house, talked to each other, but nobody knew that people went out in the holiday, spent all the money. Преди години хората се седяха у дома и не беше модерно да се излизат и да се харчат всички пари навън по този начин. But some entrepreneur came up with this smart idea and he started this business. Но някой предприемач му хрумнала тази умна в кавички идея и започнал бизнес да върти. Some people say in England, I've seen them, from south they will go to the north and north will come to the south. Например, в някои страни хората от север отиват в южната част, а от южната част отиват в северната. And the whole weekend they are plodding with their children up and down. Whole weekend is just wasted. И събота и неделя им са пропилени в местене наляво и надясно. In a very hectic life. По един много хаотичен начин. They save all the money just for the holidays. Те пестят парите си само за отдиха. And the women also try to get their body in such a way that they could expose it to the sun. Second thing that happens to you is that your pancreas does not get any energy from this particular center and becomes sick. Друго нещо, което става, панкреаса не получава достатъчно енергия от този именно център и заболява. And you develop a horrible disease called diabetes. И вие развивате ужасна болест, наречена диабет. Those people who are sitting and planning are the ones who get diabetes. Хората, които седят и непрекъснато планират, те получават диабет. But not the people, say, in Indian villages, who just earn sufficient, eat their food, sleep off. Но не и хората на село в Индия, които получават достатъчно труд и сън. They don't work. Те не се тревожат. They don't worry for tomorrow. Не се тревожат какво ще стане утре. They have no insurances. Нямат застраховки. And they eat such a lot of sugar that in a cup of tea the spoon must stand at 90 degrees. И ядат толкова много захар, че в чашата с чай лъжицата трябва да бъде подъла от 90 градуса. And they were never known what diabetes is. А никога не са разбрали какво значи това диабет. So by reducing sugar, you are not going to get rid of your diabetes. И така, като намалим употребата на захар, няма да се отървем от диабета. This pancreas has to be improved. Трябва да се подобри състоянието на панкреаса. Then we have another thing called spleen. Също така има и нещо друго, наречено жлъчка. Spleen is like a speedometer within us. Извинявам се, далак. Далакът играе ролята на скоростомер. If supposing you eat your food and suddenly you run, you get a pain in the spleen. Например, ако се нахраните и след това тичате, получавате болки в далака.
Can they put off the light or not? It's too much. Може ли да изгасите светлината, твърде силна е? Thank you. Благодаря ви. No, done. Much better. Много по-добре сега. Alright. So this spleen is a speedometer which has its own rhythm. Дълъгът е скоростомер със свой собствен ритъм. But modern life is such that in the morning you must read newspaper. Но съвременният начин на живот е такъв, че сутрин вие четете вестник. And they never publish anything that is good or peaceful, but always so many bombs, so many died, so many killed. And when you read it, if you are sensitive, you really feel so upset. А вестниците никога не публикуват хубави неща. Вечно се говори за бомби, за го четете, ако сте чувствителни, вие се разстройвате. And the spleen starts putting more RBCs out. И дълъгът започва да отделя повече вещества. Then in the car you find a jam and you get upset. Тогава колата ви попада в задръстване и отново се разстройвате. Then in the office the boss is angry because you are late. На службата шефът е ядосан, защото сте закъснели. And the whole life is so hectic. Целият живот е толкова хаотичен. You have to do this and you have to do that and you have to do that. Трябва да правите това и това. So this poor spleen doesn't know how to cope with a crazy man like this. Бедният дълъг не знае как да се справи с тези налудничави нрави. So the whole rhythm changes. Целият ритъм се променя. And suddenly what you develop is blood cancer. И изведнъж у вас се развива рак на кръвта. I've seen 3-4 architects in India now are all right. They had horrible blood cancer. Познавам 3-4 архитекти в Англия, които имаха ужасен рак на кръвта. Разбира се, в момента са добре. Also, one of the leaders of some party in India, he also got cured. Също така излекувахме и лидерът на една от политическите партии в Индия. All such people, they cannot look after themselves. How can they help others? Подобни хора не могат да се грижат за самите себе си, а как ще помагат на другите? Then the kidneys. The kidneys also get coagulated with the heat. Бъбреците, например, те също се изсушават от горещината. So you get kidney trouble. И получавате болести на бъбреците. You are put on a dialysis. Поставяте на диализа. Artificially. Това е нещо изкуствено. Till you become bankrupt. Също можете да банкротирате. And then you die. И да умрете. There was a doctor who came to see me who had this trouble, kidney trouble. Един лекар гледа да се срещне с мен, той бъбреците му боледуваха. He was doing dialysis. Той беше на диализа. So he said, Mother, can you cure me? Каза ми, майко, можете ли да ме излекувате? I said, I'll try. But if you are cured, you promise me that you will not do any more dialysis. Каза, ще опитам, но ако ви излекувам, обещайте ми, че повече няма да ходите на диализа. Luckily he got cured. За щастие се излекува. But he is still busy with the dialysis. Но все още се занимава с диализа. Because he said, I've invested so much money, what am I to do? I said, you sell it all. Защото каза, толкова пари инвестира, какво да правя? Казах му, продай. No. So this is what happens to kidneys. Това е, което става с бъбреците. Now intestines become also very constricted. Червата също се затягат. All kinds of intestinal problems start. И започват всякакви проблеми, свързани с червата. Worst is permanent constipation. Най-лошото от всичко е постоянната констипация. This is only in the lower part. Това става дума само за долната част на коремната пухлина. In the upper part now, even you may survive for some years. Your heart is always under attack. В горната част сърцето ви беше подложено на атака, на която може да издържите няколко години. And suddenly
you just become a victim of a massive heart attack. И изведнъж ставате жертва на сърдечен удар. At any age can happen. Това може да стане на всякаква възраст. Then also you can get your paralysis of the right side. Може да се парализира и дясната страна. But last, not the least, is this Yuppies disease. И на последно място, но не и на последно по важност, е болестта на юпитата. All these things happen only by one center going into jeopardy. И това всичко става само ако един от центровете излезе от пропорция. Now, if you can correct this center, and if your centers are cured, then you become immune to ecology. Ако можете да излекувате този център и ако центровете ви се излекуват, тогава развивате имунитет към проблемите от екологията. Because also you get connected with the all-pervading divine power. Защото се свързвате с проникващата Божия сила. Actually, that does all the living work. И тя върши цялата работа в живия организъм. I know all the religions have failed because they are money-oriented or power-oriented. Зная, че религиите се провалиха, защото са ориентирани или към пари, или към власт. But they are not spirit-oriented. Но не са ориентирани към духа. With this process, when it happens, when you become the spirit, you become immune. Because nothing can kill that spirit. А когато станете едно с духа, вие развивате имунитета, тъй като нищо не може да убие духа. And that immunity you develop. И развивате пълен имунитет. Now I'm running my 73rd year of. Сега аз имам 73 години. And I'm practically traveling every third day. На практика пътувам непрекъснато. And I'm at peace with myself. Самата аз съм в мир. And the whole thing looks like a drama to me. И всичко ми изглежда като игра. I've never been to a dentist. Никога не съм ходила на зъболекар. Also glasses I started about 4 years back because of this light. Очила сложих преди 4 години заради тези светлини и сила. Also because of this light, which was on sometimes 9 hours, 10 hours, I developed little spots. Също и от тази светлина, която понякога ме огряваше по 8-9 часа на ден, развих и някои петна по бузите. But I have no cholesterol, I have no other problems of the blood or anything, nothing. Но нямам други проблеми. Of course I have no time to exercise, but still I'm all right. Разбира се, нямам време да правя упражнения, но въпреки това съм добре. So what one should desire is to become the spirit, so you develop immunity to this ecology. Това, което човек трябва да желае, е да стане едно с духа, за да може да сътвори в себе си имунитет към екологичните проблеми. The worst thing I find in the West, I don't know about Bulgaria, but they are so sensitive to noise. Например, на Запад най-лошото нещо е, че са толкова чувствителни към шума. They can't bear any slightest noise. Не могат да понасят дори най-малкия шум. I'm surprised. Удивена съм. In these modern times, you have to live on the Himalayas if you want to avoid noise, isn't it? В нашата съвременност трябва да живеете в Хималаите, ако искате да избегнете шума. But they are so sensitive to this kind of a noise, any other noise. But if there's a horrible music going on, they don't mind. Те са толкова чувствителни към този древен шум, но ако наблизо звучи ужасна музика, нямат нищо против това. Yesterday we were listening to the news, and one old American lady who is a tourist was sleeping in another room. Вчера слушахме новините и една американка туристка спеше в съседната стая. I mean, mostly in America they travel when they are about 70 years, I think. В Америка пътуват, когато са на възраст около 70 години. They are shaking with the sticks in their hands and ръцете им треперят, сум в ръце, но обикалят света. I mean, at this age, why should you travel for nothing at all?
Искам да кажа, че на тази възраст, защо трябва да се пътува просто така за нищо? They want to compete, I think, with the young people. Те искат да се съревновават с младите. So she complained that she cannot sleep with this news going on in our room. It's just very faint. Тя се оплака, че не може да спи, защото чува шума от новините, а той не беше много висок. I think it's ego. Мисля, че това е израз на его. But then there started some sort of a disco down below. А след това в хотела започна диското. Till about 5 o'clock in the morning. Продължи до 5 часа сутринта. And whom could she complain? И оплака ли се тя? И на кого се оплака? But what is it that we have to develop this immunity because we become a witness of the whole thing? Именно за това трябва да развием този имунитет и да станем свидетели на цялото нещо около нас. And as a result, you also get powers to make others, people who are evolved fully. В резултат на това самите вас се проявяват сили, които ви дават възможност да помогнете и на другите да еволюират. You know the absolute knowledge. You get the absolute knowledge on your fingertips. Получавате абсолютното познание върху вашите ръце и пръсти. It is the self-knowledge about yourself. Това е познание за самите вас. And because you become also collectively conscious, you get information about others. И тъй като осъзнавате колектива около вас, получавате информация за останалите. Now, if you know how to cure yourself, you can cure others also. Ако знаете как да излекувате себе си, можете и другите да излекувате. I'm very thankful to this organization which has invited me, and I could have spoken much more about the sea preservation and all that because I travel a lot and I see a lot. Старая се да бъда тактична спрямо организацията, която ме е поканила. Бих могла да говоря много надълго и на широко, например, за проблемите на морето, тъй като много пътувани, много съм видяла. We can learn from Australia, from Tunisia, how they have made their sea all right safe. Можете да се научите от Австралия и от Тунис как да опазите морето си. So much to be learned from some people. Има много неща да се научат от някои хора. But one must have wisdom and humility. Но за това са нужни мъдрост и смирение. It's a serious problem and we have to think about our progeny. Това е сериозен проблем и трябва да помислиме за нашето поколение. So I'm thankful to this organization which has invited me and because of that I could tell you about the immunity, how to develop within yourself. Тактична съм към организацията, която ме е поканила, иначе бих могла да ви кажа и как да развиете този имунитет у себе си. Some may say it takes time. I think it does not. Някои казват, че за това се изисква време, аз мисля, че не. Because say in a country like Russia where I never expected, in one program there are always more than 16,000 people. Защото в една страна като Русия, нещо, което никога не съм очаквала, на една програма има над 16 000 хора. And they get their realization without any trouble. И те получават своята реализация безпроблемно. I'm amazed because I never thought that Russians would be so sensitive to this. Удивен съм, защото никога не съм мислила, че руснаците могат да са толкова чувствителни. Maybe they were so frustrated that they took to it. Може би те се вземат със своето отчаяние. Of course India knows all about it, so no problem. But so many countries now, 65 people, 65 countries have accepted surgery. Разбира се, в Индия знаят за това, но по света 65 страни са възприели Сахаджа йога. Even Romania, which is hardly any distance. Дори и Румъния, която е съвсем наблизо. Just imagine these people don't know Hindi language, they don't know our music system, which is very difficult. Представете си тези хора, които не знаят хинди, които нямат познание за нашата много трудна музика. In India they have to study for years to pick up this. В Индия хората държат продължение на години, за да достигнат това умение. But not only that they can sing very well, but also they understand what they are singing.
И не само това, те пеят много добре и ние разбира това, което пеят. People who were never used to Indian music are so appreciative of it. I just can't believe it. Не мога да повярвам как така хора, които никога не се харесва индийската музика, изведнъж я оценяват толкова високо. Even to say one sentence of Sanskrit was impossible for an Englishman. Дори един англичанин да каже едно изречение на санскрит би звучало невъзможно. Even ordinary Hindi words. Дори обикновени думи на хинди. How these people from all these countries have picked up all kinds of languages. Как хората от толкова много страни са научили толкова много езици. Is very much surprising. Очудващо е. We have many doctors who are in Sahaja. I was thinking of having a conference of doctors here sometime. Имаме много лекари, които се занимават с Сахаджа йога и мисля, че е възможно да се организира конференция тук някога. And they are going to bring all the evidence and everything. И те ще донесат доказателствата, статистическите данни и така нататък. I'm sorry, I have to leave you because this hall is only available for a short time and I hope you don't mind. Съжалявам, че трябва да се разделим с вас, но залата ни е дадена за много кратко време и се надявам, че няма нищо против. If you want to have your self-realization, we have very good centers here where you can go and do it. Ако искате да получите своята себереализация, тук има много добри центрове, където можете да отидете и да я получите. So I wish all the good luck to this organization and all the help that is needed we are willing to. Желая късмет на тази организация и помощта, от която имат нужда, с удоволствие ще я дадем. Thank you very much. Благодаря ви. Give him that. Световно движение Ecology. International movement Eco Forum for Peace. За неуморно усилие за изучаване на човешкия дух, For your efforts to evolve the human spirit. за световен принос в борбата за мир и братство между народите, And for your contribution in the struggle for peace and brotherhood between the nations. за избягване на екологическата катастрофа за човечеството, To avoid the ecological catastrophe of humankind. удостоява се госпожа Nirmala Mrs. Nirmala Srivastava is awarded със званието почетен член на Световното движение Форум за мир. the title of honorable member of the И се награждава с главния знак на движението. It's too much. My. Okay.
for this organization. Tell them. I wanted to say it before, for any help. Just. Shri Mataji иска да направи дарение от $2000 за организацията. Цялото сърце за този чест на това Шри и желая да излъча покана за голяма световна инициатива президента в нашата страна, която касае екологическия колос, който го дозволява. За участие, за включване, за присъединяване към тази инициатива. Donation, and I would like to officially present an invitation for a conference on global issues. All right. Thank you very much. Thank you very much. What is this? It is written in the letter. This is the official invitation for the ECO conference. Oh, thank you very much. Thank you. Става дума за обращение на Световното движение по Организацията на Организацията на Обединените нации. This is an appeal of the Eco Forum movement to the United Nations organization. Световен комитет за защита на живота на Земята. To have a department for protection of life on Earth. По време на този форум, който ще бъде през октомври, на 24 октомври, деня на ООН, during that forum, which will take place on October 24th, the day of the United Nations, ще се състои международна конференция, на която ще бъде прието обращение към цялата световна общественост по тези въпроси. There will be an international conference and an appeal to all humanity will be accepted at the conference. Where? At the conference. В Горна Оряховица в манастира Свети пророк Илия. In the monastery of Saint Elijah, near the town of Gorna Oryakovica in Bulgaria. Там ще бие камбана, която да разнесе своя звън, тревожен звън над цялата земя. Символична световна камбана. A bell will be chimed there to symbolically say to the world that we need to take measures. За тази опасност, която грози живота на цялото човечество. To tell the world to be beware of the problems facing the whole of humanity. If I'm free that day, I'll be there. Ако съм свободна този ден, ще бъда там. Thank you very much.